Брат Ли, аз съм Йони и добре дошли в моя YouTube канал. Така, днеска е събота и е 12 и 10. Между другото точно е 12 и 10. Така че, да. Мисля, че съм ви казала, че днес ще се видим с Ицто. Тоест, вчера трябваше да пусна едно видео, което е първа част, това е втора част. Което първата част е само подготовка за днес. Днес е моята среща с Ицто и така да моето гадже. И малко така развълнение има и направо не знам какво да облека. Избрала съм си нещо, избрах си ето това. Но ето това. Ей това, отгоре, мисля да сложа и това, което Ларка го има. Снощи не знаех, че имам това и бях в пълен шок, че го нямах това. И обаче го намерих в изпаните дрехи, които мама още не ги е закачила просто в дрешниците. Ето. Така че това ще нося и отдолу вече не знам какво да нося. Аз започнах да снимам някакво видео, обаче това видео потръгна 7-минутно видео, само за това, че си избирам някакви дрехи. Сега, че сега ще си взема чорапки. Тук. Да си избера тези. Тези между другото са от Zara. Са много яки. Така че Zara ме спечели. Тако ни, печели сърцата на Zara. Добре, сега отдолу не знам какво да облека. Добре, ще видя при спалните дрехи, ще видя какво има. Хора, намерих ето това. Което е намачкам обаче по тебе, че стои изправено. Така че е смисъл, че изпри. Защото това е по теб и няма смисъл да го изглаждаме. Иначе да, мисля отдолу да съм с това. И мисля, че ще бъда, кажа, че спортно, но хора, просто дрешника ме в спортно. Имам само една плава, както виждате. Ето тази. Вече не знам дали съм я показала. Искам да е с някаква, не искам да е някаква такова спорта. Искам да е с някаква пълна боличка. Имам такава кола, обаче хора, първо, тя ми стяга. Второ, навън е много студен. Аз ще измръзна тук с тая кола. И аз мразя да нося чорбокашници. Моля, напишете ми по-долу в коментарите, ви обичате ли да носите чорбокашници. Аз не, защото един час се обличат, но това много дразнят на кожата, поне на мен, да, аз имам много чувствителна кожа. Не поднасям такива чорапи, които са с някакви нарисувани неща, защото те отдолу са зашити и отдолу ми много го усещам. Аз имам много чувствителна кожа по принцип. Така че, да. Сега се обличам и ще ви се показвам. 3, 2, 1. Така хора, ето ме. Ух, чакайте малко. Ето по този начин. Ето ме. Мисля, че съм много яка. Само от... Така. Мисля само да облека вече... Мисля сега и да облека силното горнище и да ме видите от силното горнище. Сега го обличам. Малко няма да ми виждате главата, но съжалявам за което. Просто днешно време технологиите са такива, но после със сигурност няма да са толкова трудни. Добре. Мисля, че става. Ето. Не е лошо. Ето ме. Ами не е лошо. Що да не? Това така много ми излиза. Чакайте. Ще опитам да го оправя. Не, малко така ще бъде, но... Нещо толкова е якенце на такова. Малко не ви ли приличам на някой датак? Та малко... Чакайте. Ще опитам да го мушне така. Какво ви кажа? Не съм го допринесала много, но...
не ви да приличам много. Ой, са жлъзям и така малко. Мисля, че за слънцето няма съм толкова много. Или изобщо да не го взема това ходи, не знам вече. Направо се пръснах. Ето ме отзад. Не знам. Ще го видим тая. Добре, това възможно не е сега в момента. Добре. Така че, да. Искате ме пази всичко да мине както трябва. И може би след половин час ще си пусна косата, т.е. прическата. Защото не искам много да ми спада. Да, тук от всякъде просто излизат някаква коса, но както да е. Така че, да. Обичам ви. И да не забравяйте, ще се видим, когато ще си пускам вече косата. Йеп! Айде, ще се върна, когато съм си пуснала косата. Айде. Хора, стана 12.40. Аз още не съм си махнала прическата, но може би ще бъде в 1 часа, така че... Къде срещата в един. И да, аз ще си махна прическата чак в 12 и... Ще кажа 12.60, ама това няма как да се случи. По-скоро 12.55. Нещо такова, защото искам да е най-ранна прическа. Смисъл да е тук, що пусната, нали? Деца вика. Така че, да. Аз чакам. И ще се върна, когато ще се пусна. Така, хора, време да пускаме прическата. Да видим как се е получило. Айде! Така, хора, ето ме. Виждате, че съм адски сладка. Само ще видите. Така, затворя вратата просто. Ето ме. Мисля, че съм много сладичка. Ето. И моите кадрици вече са готови. Сега още малко ще се посреша. А ви харесайте и последите за част 2, където ще ви покажа вече срещата ни с Ицето. Айде! Чао! Обичам ви! Чао!